които ме гледате, аз съм SkybossBG и днеска ще заснемем клип на Clash Royale. Момента е 9:30. Добре, да започваме. Тук видека имам, наскоро ми се паднаха, на 1 юни ми се падна от Free Chess Graveyard. Lava Hound, мисля, че не сте го виждали, той беше от Crown Chest и Electro Wizard от Chopа. Почти съм 10-та арена, трябват ми 2 победи. Клана ми е, момент да донейтнем, клана ми е Пловдив Арми. Преди беше България Нитро. Добре, почваме. Казадом, не знам как ще чете. Така. Пускаме Lava Hound-а. Той пуска Ice Spirit, че... Ей, наби някъде към 100 да им, че окей. Well played. Ще му дам well played. Не знам защо, ама ще му дам. Айми сега. Сега с какво ще спра? Значи Electro Wizard с Karmi. Извинете, ако чувате някакви външни неща. Защото просто аз съм близко до прозореца и прозореца малко шуми. Защото е отворен. Добре, ще спра за малко клипа, защото ме пових. Добре, хора, продължаваме с клипа. О, май гад! Добре, ще чакам. Добре, хора, продължаваме. И тук имаше един мортър, който го обезвредихме. Така балона хитва един път. Това е чудесно. Скоро ще имам Legendary Chest. Не знам след колко честа, ама ще е много скоро. Някъде 40 или 30 вече. Ще имам Legendary Chest. Fuck you! Не. Опа, извинете. Може да има малки деца, които гледат. Извинете ме, че постъпвам така. Ама сега мортъра ще набие доста демидж. Трябва да измисля нещо с балона. И балони веднага Ерос. Защото знам какво ще пусне. Ероса ми е 10 лева и сега. Предполагам, трябва да го пусна сега. Ударих кнайта. Кой ти удар кнайта? Така. Така ще убият те арчърките. Така. Ще пуснем един Lava Hound. Той веднага е сайкнал за Рокет. Гледа Рокет. Опа, извинете ме. Така. Лайтинг. Дръж. Не. Чиз. Не. Добре. Не, той се ще ма цели с лайтинг. Не. Yes. Не. Шитня. Какво е шитня направи? И сега той предполагаме сайкнал, да. Good game. Опа. С загуба първата игра, ще съм доволен. Аз правя много грешни нещата. Първо трябва да се предпазвам. Вече дабъл еликсира, вече трябва да нападам. Правя много грешки. Може да го целя и аз с лайтинг. Някой ме спектейтва и фърля от другия отбор и да. Така, той пуска голем. Аз имам Inferno Tower. Извинете, ако чувате отвънка мотори и такива разни коли, как бръмчат. Извинявам се много, ама ще трябва да довършим клипа така. Файр. Сега няма какво да направя. След малко ще видим кой ни спектейтва. Не знам къде да си държа това. Може би ето тук. Да. Така, тук ще хвърлим едни Eros. Добре, Valkyrian. С какво да спрем? Един Electro Wizard, може би. Хайде, Electro Wizard vs Valkyrian. И
Valkyrian сигурно ще... Не, shit! Whiting! Whiting! Не, ама пак набиха доста. Добре, 20 секунди. 18, 17. Добре, тази игра ще е доста бавна, защото аз трябва да чакам. Давал елексира. И вече почвам да си пускам лава хаунда, защото той като го знам какъв е бавен, ще стане давал елексир. И сега пускаме един балон. Аз му забравих картите, между другото. Имаше... Уич имаше, да, ето го и Уича. Имаше и миньони и директно цялата атака ми се осра. Добре, ще спра за малко, защото мисля, че брат ми идва. Не. Много лошо. Много лошо. Не. Лошо. Трябваше просто да фърлим Ерос, няма какво да направя. И в момента той мисля, че ще ме бие, защото няма какво да направя. Предложете декове, които да ползвам в другия епизод. Най-накрая сме в почивка и вече може да направим клиповете както трябва. Не беше, нямам ръсна. Сега какво правим? Да попитам. Не беше, не бе, човек, фак, победима. Добре, ще му дам good game направо. Не, победима. Не, победима. В този епизод нищо не можах да направя. Поне една победа. Надявам се клипа да не стане толкова дълъг. Как гледам момента е 7 минути. И той има голем дек. Добре, почваме с лава хаунда. Ще правим един риск. Дали ще му вземем кулата? Той пуска мазно е така с майнера. Надявам се да майнера да ми се падне. Искам много майнер. И той ще ми набие невероятно много голям деймидж, ама и аз му пускам. Сега, ако има миньони, направо ще се разплача. Няма миньони, окей. Окей, бомбон. Взех му това. Майко мила! Майко, какво ми изкара? Много жалко. Вау, пупчето няма да хитне. Шит. Той ползва комбинацията. Какво има тук отгоре? Момент има боболечка. Какво си ти, бе? Какво си ти, бе? Мен хора се наложи да се мръдна, защото има някаква мазна боболечка. Не искам да виждате каква е мазна. Надявам се да не шумя, защото ще стане гадно. Шуми. Добре, се преместя. Надявам се да не се чува шитка. Не. Вземи тауъра. Окей, нямаш проблеми, брат. Окей. Не знам, що пуснах Wizard. Ще направих тъпа грешка, разбира се. Искам да пусне 3 мускетарки, да му ги обезвредя, както се нарича. Да, той ще се помпа с тези елексир колектори. Направо елексира му е безкрайен тук направо. Добре, пускаме лава хаунчето. Гледайте. Лава хаунта наближава към тауъра и той няма 3 мускетарки, ама има факани карти и много добре ги изигра. Тауър за тауър, окей. Тауър за тауър, ама той май ще ми вземе кинг тауъра. Добре, майнера умря. Не, аз няма му взема тауъра. Разбира се, аз няма му взема тауъра. Той винаги ми взема, ама аз няма го взема. Гледай, 7 майко. Как ще го оставиш на това? Добре, тук ще пусти малко шантав електролизър. Малко шантав. Не. Добре, имам Ероси.
Окей. Дори мисля, че може да го победим. Имаме реални шансове. Да го победим, ще му унищожим този елексир колектор тук. Гледай как се сепят, бе. Гледай ги, бе. Трите факани мускитарки. Тук ще му пуснем. Така. Не, мой човек, не става така. Добре, ще пръза малко. Се върна след малко. И добре, хора, правим последен батъл. Надявам се да бия. Миналата игра загубих. Пусна ми майнер и 3 мускитарки. И направо стана мазало. Той афък ли? Не. Но. Тук може да пусна Уизър, защото и сега ще запни да... Ето така. Едно Уизърче. Сега ще наблюдаваме Уизърда. Дали ще хитне Уизърда? Не. Да, хитва. Хитна един път. Напишете в коментарите според вас вашето мнение, извинете. Не знам какво ми е, вълнение ли имам. Дали е ударил балона? Гледайте внимателно и вижте дали е ударил правилно балона или не е ударил. И гледай го електролизърде, защо изоставяш, брат? Бум. Един лава. Хаунче. Лава. Може би той ще има и той лава хаундек. Ами сега бужи. Атак. Много добре. Майко, откъде толкова здемичо набива? Защо пусна фаербол, даже и не оцели? Лава хаунда не отиде към това Томстоуна, ама балона ще отиде. Като най-голям глупак ще отиде. Защото някои Томстоуни са много нагли и се пускат. Не балне, не танки. Танк. 10 лева скелетчето. Тук може за един Електрос Уизърд, извинете. И тук момента на лава хаунда да се разпиши, сякаш така показан. Електрос. Ай, по 2 ги убива, по 2. Ето само за един Уизърд. Бързо убий ги. Бързо. Нямаш време. Добре, Тауъра мазет. Това е ясно, че Тауъра мазет. Без никакви съмнения. Чисто и просто е. Мога пусна даже втори лава хаун, защото съм хакер и много бързо сайквам. Да, хакер съм. Не питайте откъде. Хакер съм. Използвам хак, защото се ядосах. Просто нямаш какво да направя. Ядосах се. Не хейтете. Не използвам хак, шега беше. Ще му дам good game на пичер, защото много добре се постарам. 31 купи. Не успях да напълня краунчеста и надявам се клипа да ви е харесал. Пак ще го повторя, аз бях SkybossBG и до нови срещи. Чао!